И здравейте, приятели, съм ProMaster, днес ще играем в сервер, не съм чекал нищо, ако ще ме убежите за 4 или нещо такова. Този сервер съм гадал преди малко, но не мога кача, защото не мога кача повече 15 минути, защото съм тук. Така, разбрах ли? Тук трябва да си оправя легото, защото съм на лаптоп. И мишката ми е прекалено бърза, почти не мога. Виждате, тук съм започнал. Тук съм си направил една такова, която се ври желязко. Тук съм сложил крафтинг, тук е едно легло. Тук е с звукуци, който ще набра още. Ще направя киркисва. Взема пръчките, които са... Къде са ми пръчките? Това ще взема да правя кирки. Ту. Правя така. Така. Ще запазя малко така. Взимаме. Примерно е така. 40. И още малко ще направя. И мисля, че днеска ще търся диаманти. Ами, да знам, да. Така. Така, 12. Няма го ползвам цялото. Една ще остане. Аз в минута им хиляда кола. Така че... Дори едно да остане, на мен не ми пока. Тук не. Горе ще чета с важните работи, тук ще чета с гънти. Така. Знам, че бави много. Много ще се върна след като ти дъхне. И така мисля, че почти слязохме. Ето, и края. Каната е, че мога да се видя координатите на това чудо. Трябва да се правя стълби, защото започва да прокопавам. Ето е кадно. Да си имате път нагоре. Ако се дърли главата, трябва да се правя копа, аз имам желязо. Сега, значи за намиране по поредимати, мисля, че го гледах от един ютубър. Че така. Мисля, че поете... Тук е примерно така. По... Колко бока искате? А го правим на рандом. Ей, кого што е? Ей, дяхте ли го? Желязко се намери. Намери си желязко, намери си желязко. Па, започвам нещо да пея. Добре, първо ето толкова въобще. Сега. Помня, така, така. Много лава си, не мога, ще си... Ще не закуша, че не си не мога. Да, чувате ли? Да, ще покупам още малко на тъка. Да, это классно, чисто. А ти бой, двигаешь ли с меня? Ако чувате лава. Лава. И видите, редстон. Да махна шифта да го изкопам. Най-лесният начин да я откриете да копате така около редстона. Пак се чува. Само желез.
представлявам, ще има диаманти. Тук ми звуча главата. Искам да кажа, че ако имам в този канал някой, който не може да намери кобълстон, пък намери само диаманти, е много голям про. Майко, но колко неща имам в инвентар. Ще повърлям малко така. Нека да дойде всички към мене. Така, така. И ще... Това ще го спуса. Дръбна ми кирката. Фърли ки кирката. Кой левел съм? Чуто ни пристига по като? Не за фугла това. Опа! Какво видяха очичките? Сега ще окупам тало. Ва. Лабо, с дема се изкажем, снимам клипа, че си нахална. А сега ще изко... Окей. А, така. Ва, ва, ва. Някой ден се научи да говоря. Може да се не е това. Ей! Майко ми да дадем още някакви диаманти, тук ми правят настроение да... Правилен път съм. На Queen Fuss. Блок 73. Майко та лава. Шифт. Ако си махна шифта, умирам. Така че шифта е нещо полезно. Връчваме такъв бутон. Майнкрафт без... Майко, ще я казвам с това. Шифт. Не е Майнкрафт. Ви без шифтът. Не може да играете Майнкрафт. Като играме с Стефан си в UFC и такива работи, бокс мъка. И само вика, злато диаманти. Не, играме UFC и такова с него. И... Егуърс, какво ще я кажа. И той само като тия до мидъла да взима. Да бе слушва. Не, в 5 не съм духов. Аре бе, 5 диаманта ми дайте! Трудно ли е толкова? И енчантирам тук броните си. Ден втори. Окей, за 2 дена съм си направил тези желязни. Скачи, скачи. Джамп, шифт, джамп, шифт, джамп. Уже